Преварен от Бакалов. Наруски. Нещо като опит за удари или по-скоро дълго повеждане. Грешка тук на Дружев. Сега опасност пред вратата на Локомотив. Удар. Руби спасява. Добра възможност за Варна. Пас към гол на Локомотив. Сега пазят преди позиции към Блажевски. Котев е срещу него. Освободи се Блажевски. Подава към капитана Радарски. 1 на 0 за Варна. Минута на този двубой. Вардар Скопин повежда с 1 на 0 в резултата след гол на Владко Гроздановски. Бърза контратака тук на македонския отбор. Заслуга за попадението, обаче изцяло на Деян Блажевски. Който мати. Не е преминала опасността. Твърде дълго обаче това подаване към Блажевски. Опита се да върне безумно жеста. Джозановски. След като именно Блажевски го изведе на тази. Блажевски. Пак капитана Джозановски. Сега към Чикалури. Центрира след това дясно тяло. Задържа към Панче Траянов. Пространство. Хубав удар на Траянов и много близо. Върна към Елхаруди. Много сгрешиха тук черно-белите. Блажевски сега навлиза. Успява да центрира. Там обаче Тунчев. Малка технична комбинация, центриране сега на Бърдаровски. За малко Блажевски да успее да увладее добре. Бобан Николов. Топката може би Попов ще стреля точно така. Силен удар. Много затруднен бе Ясин Елхаруди, но все пак успя да увладее. Марбаев и Камуров влизат за топката. Удар на Камбуров и отново тя проявява малко над Бърдаровски. Центрира на Бърдаровски. Линков успя да стигне път. Разбира се, още близо половин час игра. Половин час, в който играчите на Едуард Еропсян могат да изравнят. Ще да стигне до един път. Право Глишич, хубав удар на Глишич, право в ръцете на Елхаруди. След попадение на Гроздановски в 18-та минута. Нова възможност сега и 2-0. Много красиво попадение тук на Евгений Новак с глава. Успя защитникът да изненада от неудобна позиция да се не охладоби за втори път да промъже топката в мрежата. Капитанът Камбуров и сега властност свободна възможност за Вардар Скопие. Не се разбрах тук по най-добрия начин. Няма към Роберт Петров. Много към Буров. Успе ли да намали резултата и точно така. Гол на Мартин към Буров. В тази 88 минута Локомотив намалява резултата. Рядко греши от подобна ситуация. Листък с номер 11. За съжаление, твърде късно стигна на Камбуров да изравне
ситуация. Междувременно чуваме последният съдийски сигнал за този двубой. Локомотив Пловдив изгуби с 1-2. Последната си проверка на турска земя срещу македонския Вардар Скопие.